Добре дошли в обучението за безопасна работа с повдигателни съоръжения. Най-честите инциденти при управление на крановете са по време на извършване на повдигателните операции. Последствията от един инцидент могат да бъдат свързани с тежки увреждания или смърт. Освояването на правилните методи на работа и използване на правилното оборудване би намалило значително потенциалните рискове по време на повдигателните операции. Един от най-често срещаните инциденти е падането на товара. Това може да се случи поради претоварване или неисправни товарозахващащи приспособления. Заставането на неподходящо място може да доведе до притискане на работника от придвижващия се козлови или портален кран и намиращата се наблизо конструкция, обект или друго неподвижно препятствие. Ако работникът се намира в зоната на преместване на товара или товарът не се манипулира правилно, това може да доведе до удар при преместване или отлулеещ се товар. При преместване на арматура или други подобни товари, неправилното и несигурно окачване може да доведе до изхлузване и нападане на товара. Захващането между товара и товарозахващащото приспособление или сапана е също често срещан инцидент. По време на повдигане и преместване на товари, както кранистите, така и прикачвачите имат задължения, свързани с осигуряване на безопасността. Забранено е товарът да се оставя в повдигнато положение при прекъсване на работа. Забранено е качването на хора на повдигателното съоръжение по време на движението му. Товаренето и разтоварването на товарни автомобили, когато в кабините им има хора. Забранено е бойдисването на стоманени вериги и куки. Кранистите преди работа извършват оглед и функционални проверки за безопасност и записват резултатите в сменния дневник. При разтоварване на товар, той трябва да бъде поставен върху подложки. Не използвайте крана, за да изтеглите сапаните под товара. При това действие може да бъдете наранени. За да продължите нататък е необходимо да отговорите на контролния въпрос. За да продължите нататък, изпълнете задачата.